Казвам се Вентислав Стефанов, на 45 години съм от град София. Извън работа съм луда глава, израснал съм по стадионите. Обичам често, когато имам възможност да посещавам любимия сектор и да викам с момчетата за любимия си отбор. Иначе се занимавам с мотори над 25 години, но като цяло хоби сега имам. Да, единственото и може би най-хубавото хоби, което имам е да колекционирам спокойствие. Без значение дали ще запаля мотора да покарам, дали ще се откъсна света, закачайки караваната или просто се наслаждавам на природата на България. Когато бях в автопатрулната дейност, имахме доста натоварено дежурство. След един от сигналите колегата реши да ползва тоалетна в близката бензиностанция и тъй като се забави повече необходимото, почнахме да го търсиме. Историята имаше и хепи енд. Намерихме го в седнал на тоалетната чиния, заспал, явно беше напрежението му дошло повече.